Я кажи, какво имаш ти в корема? Ами, челичка. Челичка? Да, сестричка, пчеличка. Сестричка, пчеличка. Да. О, мами. И имам напълно коренче. Да. Днес искам да ви разкажа как Ая, голямата ми дъщеря, реагира на моята бременност, какво правя и какво избягвам да правя. Здравей, Арчибалд. Да, Айчето много се кефи, пъха си разни играчки под блузата и казва, че тя също ще става майка и ще си има бебе. Ето защо за Коледа едната и баба и подари играчка бебе с биберони, с дрехи, с работи и общо взето тренираме. Айчето започна да ме храни. Дава ми грозденце, морковче, ябълка и вика, ето бебето да стане голямо и да порасне. Наистина, наистина се кефи. Обаче има един негативен така аспект за мен. Започна да ме преследва в туалетната. Не ми дава аз да ходя до туалетна самичка. Когато я попитам защо иска да идва с мен в туалетната, тя казва, че ако не дойде с мен, ще плаче. И наистина, ако ме хване, че съм ходила до туалетната без да извикам, плаче. Ето защо я викам всеки път. Предполагам, че това е някакъв период, който ще отмине. Може би се страхува бебето да не се появи и тя да е изпуснала момента. Или пък иска да се свържи с мен. Не знам. Каквото и да е, за момента не ми пречи и я викам. Избягвам да правя негативна асоциация с бебето, оправдавайки се с него. Тоест да казвам, не мога да те вдигам тежка, нали, не мога да те вдигам, защото бебето. Или не тичай около мен, защото бебето. Така, Ая много бързо ще си направи негативна асоциация и ще каже, добре де, махай го това бебе, що ме така, аз искам да ме вдигаш. Затова и просто и казвам, че е тежка, че е голяма и че вече не се носим. Ето защо и баща изпря да я носи. Получава ни се. Започнахме да четем една книжка. Тя е за 2-3 годишни, с картинки, малко текст и много добре описва целият процес. Как на мама корема и расте, как трябва да отиде до болницата за 2-3 дни, за да се роди бебето. И общо взето там става ясно, че когато бебето се прибере, то не може да ходи, да тича, да говори и да се храни самичко. Затова мама и татко трябва да му обръщат повече внимание, че бебето трябва да се учи от мама и такива неща. Айчето много се впечатли от този момент и каза, добре, аз като видя, че гушкаш бебето и ще ревнувам. Не ще ревнувам. Каза, ще си мисля, че ти не ме обичаш. Арчи, махни се от тук. Та, казах и, че всеки път, когато си мисли нещо такова, просто да дойде и да ми каже. Ще се справя с ситуацията на момента, разбира се. Но е хубаво, че ги четем тези неща сега, за да си знаем през какво ще минем и тя да е подготвена. Разбира се, не я четем всеки ден тази книжка. Когато тя отвори темата, тогава. За момента просто разчитам на това корема да расте и нещата да се случат по естествен начин, без да наблягаме на това всеки ден. Има два варианта, че ревност ще има, но има два варианта. Или Ая да стане по-самостоятелна, да каже, ми хубаво, гледай си го това бебе, аз сега сама ще си спа, сама ще си ям, сама ще се обличам. Или да каже, и аз съм бебе, искам да суча, искам да ме храниш, искам да ме обличаш, което е по-разпространения вариант. Но за момента няма как да знаем какво ще се случи. Очаквам да има ревност, подготвям се, чета по въпроса. И между другото, ако вие имате някакви напътствия, нещо за споделяне, моля ви пишете ми. Сигурна съм, че ние майките сме сила и можем да си помагаме една на друга. И така, толкова от тази седмица. Следващата ще видим какво ще стане.